Лидерът на политическа партия Атака Волен Сидеров упражни правото си на глас. Той пусна бюлетината си в първа част на математическа гимназия на булевард Генерал Скобелев в София. На въпрос за какво е гласувал Сидеров, заяви, че е дал гласа си за анекс към договора с Евросъюза, повече пари за България, еднаква минимална пенсия и заплата за цяла Европа и да паднат санкциите срещу Русия. Лидерът на Атака също така посочи, че очаква ниска избирателна активност, тъй като хората не се чувстват ангажирани и това е вина на политиците. Анекс към договора с Евросъюза, повече пари за България. Никой не се е сетил до сега за това. Еднакви минимални пенсии и заплати за цяла Европа и да паднат санкциите против Русия. Това са нашите три каузи, за които изпращаме един страхотен боец в Европарламента. Тези каузи работят за страната ни, тези каузи са компенсация за щетите, които ни нанесе Евросъюз, докато влизахме. Само АЕЦ Козлодуй ни удари с няколко милиарда. Така че сега ние искаме своето от Евросъюза, да се го върнем обратно и ще воюваме за това. Няма друг с такива точни, ясни, конкретни и смели каузи като нас. Какво очаквате да бъде избирателната активност? Говори се, че доста малко хора ще излязат днес по статистиката. Обикновено няма интерес на тези избори. Това е логично, защото българите не виждат много смисъл да изпращат хора с едни огромни заплати, 10 над 10 000 евро. Нашите кандидати подписаха декларация, че ще даряват, ако някой влезе, ще дарява повечето от тях за благородни каузи. Никой друг не го направи отново. Така че не очаквам висока активност. Логично е, българите са обръгнали от избори. Трябва да ние, политиците, сме виновни, защото трябва да направим така, че да върнем интереса им, да се чувстват ангажирани, когато гласуват българите. Те сега не се чувстват, за съжаление. Това е наша вина. Смятате ли, че изборния процес ще се проведе честно? Никой не се е провеждал честно. До сега от 90-та година съм и участник, и наблюдател в изборите, от първите демократични избори. Винаги е имало и купуване на гласове, винаги е имало и клиентелистки вот. Това не е пряко купуване, това е зависимост на някой от някого. Така че и сега ще го има, още повече като имаме предвид ниския интерес на хората. Със сигурност ще има и купен, и клиентелистки вот на тези избори.